Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Еремус. Човешката история, история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето военно предаване, военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху новините, които подготвяме всеки ден. Какво се случи по фронтовете на Украина на 12 април 2024 година, това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Ако не знаеш кое е твоето пристанище, за теб няма попътен вятър, казва римския философ и писател Луций Аней Сенека. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е: защо продължавате да подкрепяте един нацистки режим в една черноморска нацистка държава? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители: какво е истинското пристанище на нашия народ? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герой на свободата ви представям редник Розил Кутлубаев. Редник Розил Кутлубаев разкрил придвижване на вражеска диверсионна група. След като взел изгодна огнева позиция, редник Кутлубаев започнал да води прицелен огън. В рамките на няколко минути вражеската диверсионна група била почти унищожена, а останалите националисти избягали. В рубриката Въпроси и отговори получихме въпроса: не съм чувал от отдавна никаква информация за Кринки. Какво се случва там? Ето какво можем да отговорим на този въпрос. В Херсонско направление продължават позиционните боеве в Кринки, където украинските морски пехотинци все още държат някои незначителни позиции. Зачестиха обстрелите от страна на украинците на гражданска инфраструктура по левия бряг, както и на горски територии. Руската армия отвръща с артилерия. Военнослужащи от мястото съобщават, че активни бойни действия тук не се водят повече от месец. В края на февруари руският министър на отбраната обяви, че Кринки е зачистена и няма вражески опорни пунктове на тази територия. Военни офицери обаче отбелязват, че по руския бряг все още има разпръснати вражески групи, но те вече не са толкова активни. Само през изминалото лято украинските въоръжени сили загубиха тук, на това място в Кринки, близо 3500 човека. Групата на украинските въоръжени сили в Кринки имаше за цел да достигне западния бряг на Крим. Естествено, това се провали, но отчитаме, че там бяха съсредоточени 4 силни бригади на морската пехота. Руснаците преди месец успяха да отблъснат украинските части и да ги върнат на десния бряг на Днепър. Приятели, благодаря ви за въпросите, които получаваме. Може да ги задавате под нашия видеоклип, а ние се ангажираме да търсим и да намираме отговори за тях. Какво се случи по фронтовете на Украина на 12 април 2024 година? На Запорожския фронт боевете продължават с използването на далекобойни оръжия. Линията на бойно съприкосновение остава без значителни промени. На Донецкия фронт руските въоръжени сили настъпиха в Ново Михайловка. Все повече там те изтласкват въоръжените сили на Украина към западните покрайнини на селището. Руските части успяха да подобрят позициите си и в Георгиевка. В Красногоровка руските въоръжени сили с артилерийска подкрепа извършват штурмови действия в южната част на града, и то успешно. В Уманско е руските войски развиват настъпление в южните покрайнини на селото. Освен това, пътя, водещ до това селище, е под огневи контрол на руските въоръжени сили. Има техен напредък към Яснобродовка. В Симеоновка и Бердичи украинските въоръжени сили продължават да оказват ожесточена съпротива, но вече няма да е възможно да се изземе инициативата от руските въоръжени сили в тези населени места. В Артемовско направление продължава настъплението на руските въоръжени сили към Часов Яр. Напредък има както в самия град, където украинските войски отстъпиха от редовните си позиции, така и от страната на Богдановка. В Купянско направление през изминалата седмица загубите са повече от 380 военнослужащи, 3 танка, 9 бойни бронирани машини, 17 автомобила, 2 бойни машини Ураган и Град, 28 оръдия на полевата артилерия, 4 станции за радиоелектронна борба Нота и Буковел АД, както и 3 контрабатарейни радарни станции. В Донецко направление през изминалата седмица загубите са повече от 3000 военнослужащи, 3 танка, 11 бойни бронирани машини, 51 автомобила, 47 полеви артилерийски оръдия, 8 станции за радиоелектронна борба, както и 3 контрабатарейни радиолокационни станции. В
Авдеевско направление през изминалата седмица загубят са над 2130 военнослужащи, 6 танка, 24 бойни бронирани машини, 51 автомобила, както и 22 полеви артилерийски оръдия. В Южнодонецко направление през изминалата седмица загубят са повече от 840 военнослужащи, 2 танка, 2 бойни бронирани машини, 25 автомобила и 11 полеви артилерийски оръдия. В Херсонско направление през изминалата седмица загубят са над 335 военнослужащи, 3 танка, 29 автомобила, както и 22 полеви артилерийски оръдия. В рамките на една седмица ракетните войски, артилерията и безпилотните летателни апарати поразиха 5 пускови установки САМП-Т, С-300 и С-125, както и 2 радиолокационни станции за откриване и проследяване на въздушни цели P-18. През седмицата авиацията и противовъздушната отбрана унищожиха противокорабна ракета Нептун, 12 авиационни управляеми бомби Хамър и Джейдам, 25 ракети Хаймърс и Ураган, както и 1712 безпилотни летателни апарати. И от интересното, Киев е в най-уязвимото си положение от 2 години на война с риск от колапс на украинските сили и пробив на руските войски, съобщава Bloomberg. Публикацията се казва, че руските ракетни удари по енергийната система на Украина, бомбардировките по втория по големина град Харков и настъплението по фронта засилват опасенията, че военният конфликт в Украина е близо до повратна точка в полза на Русия. В такива условия всеки момент е възможен пробив на фронта и по-нататъчна загуба на територии. Това бяха новините, които искахме да представим за случилото се по фронтовете на Украина на 12 април 2024 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя!